Здравейте, драги зрители на YouTube канала Георги Кулов. Днес искам да поговорим за замърсяването на въздуха на Кърджали, за обгазяването на Кърджали, което след години прекъсване отново е факт и отново е много тревожно, защото властите и институциите се опитват да прикрият фактите, да прикрият източника на замърсяване, ако щете, да прикрият, че отново кърджалийци са жертва на своеобразен тормоз. Тези дни Кърджали беше обгазен, и то силно, от наследничката на ОЦК, фирма Хармони 2012. Тази фирма преработва отпадъци от производството на ОЦК и ги превръща в цинк. Не е известно по света да има безопасно цинково производство и напълно екологично чисто. Въпреки това, тази фирма получи приза за инвеститор на годината преди време, когато стартира. Тази фирма продължава да бъде протежирана и до ден днешен, въпреки нейните действия. Оказва се, че Кърджали е обгазен, оказва се, че има хора с затруднено дишане, оказва се, че даже има припаднали. И въпреки това, при проверката на РИОСВ Хасково не бе констатирано обгазяване на града, а беше констатирано разпространение на миризми, които се получили от смесване на вещества в производството на Хърбот 2012. Какви са обаче тези вещества? Какви са опасните стойности на тези вещества? Никой не казва, всеки си мълчи. От официалното обявление на РИОСВ Хасково се казва само, че ще продължи контрола, но дали този контрол ще доведе до спазване на екологичните норми от Хармони 2012, никой не може да каже. Факт е обаче, че внимание беше обърнато на Кърджали едва когато властта в Кърджали се задейства чрез областния управител Никола Чанев и сезира РИОСВ Хасково. Така че виждаме, че мнението на гражданите отново е подценявано, отново върху Кърджали се правят експерименти. Знаем обаче, че хиляди хора пострадаха от обгазяването на ОЦК. Знаем за стотици, които се отидаха от отровите на ОЦК. Знаем, че това беше гавра с хората, живеещи в града. Връщат ли се тези времена, ще покаже времето.